Стойте на бомбата, сега ще е от тунела да я обезвреди. Не знам как тунела. Мид. Дейвид камера, виждате ли го? Не. На мапа го няма даже. Мапа го няма. Как да не е? Не ви виждам от върха на таблицата. А кой да 4-4, бе? Добре. Добре, ще играм 4-4. Аз играм аз. Мите, не те виждам от върха. Вижда, някакви точки, бе. Ама не те виждам, бе, Топло не го виждам. Аз му казах, че всичко се върти навъд, той не вярва. Не, днеска на топто има време, примерно. Вчера... Не, тя играта е бъгава, ви казвам. Просто стреляш, не убиват. Гледай какво става. Сега изобщо не го стрелнаха, умря. Разбираш ли за какво ти говоря? Не дей бара ямката на шок. Добре, къде? Да, взимай. О, това е по-хубаво оръжие. Бягай от тука. Той ще сейфне, ние сме 5 човека. Пичове, май нинджа прави. Не, баш. Той няма откъде да направи нинджа, бе. Аз ще го накажа. Аз не ме накажа той. Отдай ще умра! Не! О, чак да те убия с тия оръжия. Добре. Къде е Това това, бе? замазва. Къде е това, бе, деба? Сега има побил колега, няма го. Where have you been? Over the light, over the light. Аз, аре. Ми те ръш? Аз ви ги ръшкам. Mid to be.